Имаме три текстови задачи в това видео. Искам не само да ги реша, а да съставя уравнения, с които може да се намерят отговорите на задачите. Това, което ще направим, е да съставим пропорции за задачите. И така, в първата задача имаме 9 маркера, които струват 11,50 долара. И задачата ни питат, колко струват 7 маркера. Нека означим с хикс търсения отговор, като хикс е равно на общата стоеност на 7 маркера. Начинът да решим такава задача е да направим две отношения и да ги изравним взаимно. Можем да кажем, че отношението на 9 маркера към стойността на 9 маркера отношението на 9 маркера към стойността на 9 маркера значи броят на маркерите към стойността им, която е 11,50, трябва да бъде равно на отношението на броя на новото количество маркери. 7 отношението на 7-те маркера към тяхната стойност, каквато и да е тя. Стойността на 7 маркера ще означим с хикс. 9, което ще бъде 9 върху 11,50 е равно на 7 хикс. Това си е абсолютно действителна пропорция. Отношението на 9 маркера към тяхната стойност е равно на отношението на 7 маркера към тяхната стойност х. Можем да решим това, за да намерим колко ще струват тези 7 маркера. Можеш да размениш двете страни и това ще остане напълно вярно отношение. Може да бъде 11,50 върху 9 и отношението на стойността на 9 маркера към техния брой. 11,50 към 9 е равно на отношението на стойността на 7 маркера на 7 маркера към техния брой. Всичко, което направих е да разменя двете страни на това равенство. Направих само това. Можем да мислим за отношенията и, и по друг начин. Можем да кажем, че отношението на... отношението на 9 маркера към 7 маркера. 9 маркера към 7 маркера. Ще е същото като отношението на техните стойности. Ще бъде равно на отношението на стойността на 9 маркера към стойността на 7 маркера. И очевидно можеш да размениш двете страни. Така че отношението на 7 маркера към 9 маркера, 7 маркера към 9 маркера е същото като отношението на стоеността на 7 маркера към стоеността на 9 маркера. 9 върху 7 е равно на 11,50 върху х или 7 върху 9 е равно на х върху 11,50. Всяко от тези е валидно отношение, което описва какво се случва тук, за да намерим х. Нека сега решим друга задача. 7 ябълки струват 5 долара колко мога да си купя с 8 долара. Отново ще означим неизвестното с хикс. Колко ябълки да го означим... Колко ябълки да го означим с хикс? Търсим хикс. Имаме отношението на броя 7 ябълки и стоиността им, която е 5 долара. Което ще бъде равно на отношението между друго количество ябълки което означихме с хикс, и стоеността на това друго количество, която е 8 долара. В първия случай неизвестното беше стоеността, а в този пример неизвестното е броят ябълки. Брой ябълки към стоеността им. Брой ябълки към стоеността им. Можем да използваме всеки от различните случаи, разгледани горе. Можем да кажем, че отношението на 7 ябълки към Х ябълки ще бъде същото като отношението между стойностите им. Очевидно, можеш да размениш страните и да получиш две нови равенства и всяко от тях ще бъде вярно. Сега да решим последния пример. Знаем, че рецепта за торта за петима изисква две яйца да повторим. За петима две яйца. Изисква две яйца. Колко яйца? Искаме да знаем колко яйца. Ще представим броя яйца, който търсим като хикс. Но можем и по всякакъв друг начин. Y, K, B, C, каквото иде. Та, колко яйца са ни необходими... Колко яйца са ни необходими за торта за 15 човека? За 15 човека. И можем да кажем, че отношението на броя на хората към броя на яйцата е постоянно. За 5 човека ни трябват 2 яйца. И после за 15 човека ни трябват х и яйца. Отношението не се променя. 5 върху 2 е равно на 15 върху х. Или можем да го представим като следното отношение. Отношението между 5 човека и 15 е е равно на отношението между броя на яйцата за 5 човека, ще го направя с синьо, 5 човека и към броя на яйцата за 15 човека. И можем да разменим страните в това уравнение. Всяко от тези изразява пропорцията, с която можем да опишем тези задачи, за да намерим х и да намерим отговорите.